Нямаше го, дали ме на тебе? Дайте разделително му. Още малко. Браво, да кажа! Много добро време. Много добро Айде, Монка! Пепи! Следващия, моли! Удари! Дай! 4-47. Бей! Първо место! Айде, колеги, можете 5 пири. Ма само на една чаша ли? Явно да. А те са големи, да. Няма ли ракия? Ще имаш си тук. Заповядай. Не, аз съм за ракията. Ще ти кажа едно от това. Ама добре, разредител. Средство съм соп. Пробай. Само да ви кажа, рекорда от миналата година не спомняш. 3 чаши за 4,2. Миналата година си е за тогава. Може да му подобриш. Не, аз не. На стара слава няма да лежиш. Рекорда е толкова. Айде, Ардо, пробай. Айде, 5 пири, айде още. Задълби тръгваш. Браве! Старт. Дай! Стоп! 4,78.